Първо трябва да разглобите електрическия двигател, като махнете всички излишни детайли. След това срежете внимателно корпуса на двигателя с подходящи инструменти и изкарайте статора на електрическия двигател. След това, за да изкарате лесно метта от статора, ви препоръчваме да използвате машината RMM, която е предназначена за рязане и издърпване на статори на електрически двигатели с диаметър до 200 мм. Въпреки компактните си размери, машината RMM осигурява силна сила на рязане и издърпваща мощност, помагайки ви да извличате чиста мед бързо и с минимални усилия. За да получавате информация за нови модели машини за рециклиране, последвайте нашата Facebook страница Машини Проварна.